Съвсем близко до гръцката граница, рушащите се къщи на това село с едва 9 души останали жители са неми свидетели на неговата дълга история. На броени метри от българо-гръцката граница, село Пиперица отстои на 30 км югоизточно от общинския център Сандански. Сгушило се е уютно в западните склонове на планина Славянка, на 300 метра надморска височина, а южно край него тече Петровска река. Климатът е преходно средиземноморски, с зимен максимум и летен минимум на валежите. Почвите са излужени канелени горски и средно песъчливо глинести. Землището на селото е с площ от 3,8 квадратни километра, като във времето са се отглеждали тютюн, зеленчуци и лозя. ТКЗС е образувано през 1956 година и ликвидирано през 1992. Както споменах в началото на видеото, населението към момента по официални данни е 9 души, като максимумът от 482 души е бил през 1956 година. Селото е купно, жилищният фонд е стар, има кадастрален и регулационен план, електрифицирано е и е водоснабдено. Малка част от уличната мрежа е асфалтирана. Намерени са свидетелства за съществуването на селище от късния период на новокаменната и каменно-медната епоха, югоизточно край селото. Намерени са и останки от антични селища, в това число руини от сгради, строителна и битова керамика и плочка с изображение на Бендида Артемида. Северозападно край селото се намират руините на параклиса Свети Тодор, който е бил построен с материали от античното селище в района. В същата местност е намерен късно античен некропол с 24 гроба, надгробни плочи с бюстове и надписи на гръцки и монети. Северно край селото са намерени останки от селища от античността и османския период и некропол от римската епоха. Намерих две различни версии за произхода на името на селото. Според първата, земята, на която се намира селото, е била собственост на турски чифликчия. Един ден ратайчетата разсипали пипера си там и кръстили местността Пиперица, а по-късно и селото взело това име. Втората прочетох във Фейсбук страницата на селото, линк към която ще оставя в описанието. Според нея от тук минавали керваните от Африка през Гърция за Европа. Основно от тук се пренасял пипер. Няколко пъти керванджиите губили стоката си по трудния маршрут, а на въпроса къде е пиперът отговаряли там, на пиперовия път. Поминък на селото през 19 век били земеделието и животновъдството. Отглеждали се пшеница, ръж, царевица, сусам, овце и кози. Използвам момента да ви напомня да харесате видеото и да се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Благодарим ви! В тази сграда се е помещавал смесения магазин на селото. В сградата на кметството някога се е намирала и старата хлебарница.
Автобус е свързвал селото с град Сандански и селата Катунци и Кулата. Църквата Вси Светии е построена през 1871 година. Тя е трикорабна едноапсидна псевдобазилика с открита галерия от запад и юг. През 1912 година там се открива първото училище на селото с учител свещеникът Сотир Хаджи Георгиев. През 1945 година е пристроена камбанарията. През 2021 година е осветен и поставен кръст, направен с дарения. През 1922 година е основано начално училище Свети Кирил и Методий в частна къща. Табелата на старото училище все още стои над входа му, заедно с граничарските лозунги. През 1960 година училището се премества в новопостроена сграда. Закрито е през 1980. Между 1952 и 1979 година съществува и читалище в селото. През 1925 година, по време на Петричкия инцидент, селото е окупирано от гръцката армия. За този пограничен конфликт ви разказах във видеото за село Чучулигово. Ако все още не сте го изгледали, сега е момента да го направите. В началото на селото ще ви посрещнат останките от някогашното КПП, днес полуразрушено и скрито в буйната растителност. До него във високите треви се белее трудна за разчитане паметна плоча. Според датата, написана най-горе, става дума за смъртта на българския революционер, мелнишки околийски войвода на Вморо Георги Казепов. Той е убит край Пиперица на 25 септември 1923 година от представители на десницата във ВМРО по време на фракционистките борби в организацията. С това завършва днешната ни разходка в село Пиперица. Надявам се да ви е харесала и ще се радвам, ако оставите по един лайк и се абонирате с камбанката, за да не пропуснете следващото ни видео. Благодарим ви и до скоро!